Пъчков е направо игра, а пък на камерите цеха следи. Няма как някой да я подведе. Рулетката взима, чантата грабва, размери да мери на обекта и трябва. Ни черния Опел и дава му газ. Моника лети, тя е първият клас. Опа, Моника, на автокад кралицата. За фирма Пъчков тя е първата звездица. Дай му мазен ключек да се търсе цеха. Нейните чертежи са за всички утеха. Влиза с Опела, спирачките свирят. Най-добрите мебели всички избират. Зумва напред, слага точни размери. Няма кой грешка при нея да намери. Дизайна е топ, всичко е по конец. Мебелния бизнес, тя е същински мъдрец. Айде майстори, гледайте чертежа сега, че Моника не прощава шега. Рулетката взима, чантата грабва, размери да мери на обекта и трябва. Ли черния Опел